Това е стъпка, която не е съгласувана с мен. Но солидарността е важен принцип, но тя не трябва да бъде сляпа. За такъв сериозен случай са необходими неоспорими доказателства. Солидарността не трябва да бъде и едностранна. Точно преди една година на Европейски съвет пред Доналд Туск, Жан-Клод Юнкер, Тереза Мей и всички останали европейски лидери много ясно поисках солидарност от всички тях за намесата на турци в нашия изборен процес. Такава солидарност и до ден днешен очаквам. За съжаление, не чух и на пресконференцията в Варна, където бяха посочени и гръцките, и турските проблеми, но не и българските. Не така разбирам европейската солидарност.